Здравейте! Днес играем Subway Surf, една доста интересна игра. Разходи малко с полицай без изпълни. Путих скейтборда, не спим по яко отговаря два пъти. Супер интересна игра. Ще има ли за нея? Доста от вас се знаят. Даже не доста, всички може да кажат от вас се знаят. Просто ще знаят, че е доста интересно. Ще повтарям нещо всеки път. Не съм много добър, само да се предупредя. Факт, това трябваше да го взимам. Това е прати бърз. Сега види се по страни екрана, не ми се вижда доста добре. По някаква причина за защо, резолюцията ми е до 1000 или 13 000 на душа, или 1000 или 13 000, не знам за брой. Моята раница е 1366 и 768. Екран е гост. Така. Трябва 20 минути. Това е доста трудно. Трябва да сбухне се, да, също. Това е много малък бък, който като скълна да се меси буквално целия екран. Защо го направих? Нищо така, както някой отговаря два пъти. Трябваше да се скрие мишката. Даже. Сега, какъв е това гаден бък? Надявам се в клипа да го няма, това ще се опитам да го чиста най-много. Надявам се да ви хареса играта. Това ще дам линк все пак за тези хора от вас, които не може да намерят, например, като моят братовчетка в Чехия, ако той поне не гледа и нали няма да се заминда, така че той заминато му доста зависи от нашата в България и в някои други градове. Ето тук не трябва това. Затова ще дам линк. Хайде! Вижте, че нищо е побъркано. Затова не игра много хубави снижки. Като Флеардор. Епизодите при мен се получили, защото трябва да се снимаш към тази студия, там изкара. Турнирах магазина, може да ми доста неща, но ще спазя парите, не палите, а парите. Ще правя епизоди на тази игра. Извинете.
Видите как се излиза с храна, ако го направя по-силно. И все пак аз се пробвам да видя дали... И след толкова бързо хвалиш един магнит. Доста интересно, играта. Ако беше така пуснатите това, което да имат толкова пари, всички хора сега щяха да се редят на опашки. Магните се не беше ползват тук, защото не се знае да ги съберем всички. Но така се брахме, дами зрители, така ще направим да напълним малко с турбата. Мразя, когато силната ми иска прави така. И сега доста... Добре! Направили 200 и 50. След малко от това всичко се разлага. И сега това правко ще мисля, че е вижда. Мразя това е така. Аз нямам и бордове. Yes. А това да прави, защото ви правите бърз и бързо това може да и да се ударите, или да ви премали да ви блокът. Ето за тук исках магнит. Също е приятно, честно казано. Имам само едно и нека вземем сериозно такива. Пак, дал си парите за нищо. Не си купа един борд, струва 150 ма. Yes, това с парички. Ой, yes. Да, пак мога да пари, yes. Ото. Добре, стихна. Аз не съм видел. Да, си пъти. Това ще си в този епизод. О, мамка ми. Виж колко много нямаше да видим монетки. Щяхме само да имаме път на празно. Но сега ще има. Пропуснах съм само две. Дори мен не добър. Не! Добре. Мисля, че се не удари ляко. Защо пусках капани борд? Не съм искал борд. Сега може и не съм искал ноща. Ама така ще го караме. О, yes, baby. Обичам когато става така. Мърди се. Между това, какъв сте с борд? Няма да вървате. Добре, това ще всичко от този епизод на УР на Subway Surf. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако ви е харесал, отпуснете лайк.
Ако сте гледащи обикова, ами се абонирайте и чао, чао. Да, това ще бъде всичко този епизод. Чао.